Намираме се в пещ за стъкло в Белославския завод Инхом. В тази пещ са топили стъклото. Сега то е условно замръзнало и е образувало едни пещерни причудливи форми върху топлоизолационните блокове, а реално отдолу е стъклен под примерно с дебелина 20 см. Пещта е с капацитет 2 тона стъкло. Топело се денонощно, когато заводът е работил на пълен капацитет. През този улей стъклото е излизало в една вада. Оттам е отивало в машините, за да се произвеждат предимно различни стъкленици, бутилки.